при нас си остана Сесил, нашата сладка астрологка. Какво да правя? И нямаше избор. Да. Продължаваме обаче на артистична вълна. Защото тук до мен само артисти са се събрали. Да, такъв и живот. И Сесил, и Дарин, и Деян, Ангелови. Казахте, че сте учили пантонима. Да, Направете една стена между нас. Ами ще ви направя една вълна тук с дясната си ръка. Започва се така от пръстите, преминава. И ще е по-пластичен. По-пластичен е. Да. Аз вълна не мога да правя с ръката. Изидете ли? Какво може да правиш с ръката си? О, редица хубави неща. Да, пия. Не бе, не ви питам за това сега. Ми да, най-добре упражнява ядене. Това ли е най-добре? Да. Добре, продължаваме с втората порция Зоди. Да, колкото и не е неприятно, разбира се, ама момчетата са много по-интересни от моите зоди, така да се каже. Общо сте с мен и аз съм с вас да ви кажа, но това е една друга история. Двама сме много, трима сме добре. Както и да е. Пак ще си говорим везни, винаги съзирате изхода. Сега ще ги прочета аз бързо, за да може да си говорим повече. Чувствате се във форма, самочувствието ви е повишено и гледате на живота през розови очила на надеждата. Наистина проблеми не ви липсват, попадате в кармична ситуация. Ако през следващата седмица сключите брак или започнете нова любов, може да сте сигурни, че връзката ви с този човек ще е за цял живот. Пада ви се и да получите странични суми, няма да сбъркате, ако си купите лотариен билет или пуснете тото фиш. Това, между другото, е сериозно. Ухажват ви, но сърцето ви сякаш е заключено и не допускате никого в него. И моето е така, ама от време на време. Скорпион, ето, Инчето е скорпион, много сексуални, както ви казвам. Това трябва да се знае, да се помни. Жадувате за голяма любов, не може само секс. През този период сте изпълнени с увереност в собствените възможности и се залавяте с решението на проблеми, от които останалите бягат. Отношенията с представителите на противоположния пол са хармонични. А защо винаги с противоположни? Може и от същия пол да имате... Това е много интересно да ви кажа. Да, са хармонични, ухажват ви, предлагат ви различни развлечения. И сексуални радости. Това е много важно. Вие обаче жадувате за голямата любов. Наистина всички сме така. Оглеждате се с нетърпеливи очи. И ти се оглеждаш винаги с тия големи очи. Е така, оглеждаш, въртиш ги. Какво? Така, около себе си и като ня откривате, се хвърляте на врата на първия срещнат човек. И аз така от време на време правя. Не, защо бе? Знаеш колко е хубавичко. Не е задължително голямата любов да бъде една. Не, то може да бъде, ама си се хвърляш тук там. Всеки път е голямата любов. Дядо ми казваше, нали знаеш как да си избира жена? Аз викам, не, дядо. Той като както избираш любеници на пазара. Да, потупваш ги. Потупваш. И така. Дядо ти е много мъдър човек. Трябва да си... Ще ме заведете при него, бе. Всичко ще бъде наред. Да си поговорим. Да, ще си поговорим, разбира се. Преживяването ни ви разочаровано е далеч от това, за което мечтаете. Да, приключихме тази зодия. Стрелец, намесва си добрата ви карма, пак карма. Късметът е на ваша страна, дори да седите с кръстени ръце. С началството решавате успешно за себе си стари, неприключен помежду ви спор. Не е изключено чужденци да ви предложат своето сътрудничество. В нашата телевизия това винаги е не е изключено, винаги е възможно. Но в първия момент ще погледнете скептично на офертата им и ще предложите допълнителни срещи и разговори. Любовта и семейството са минали на втори план в живота ви, осъзнавате, че грешите и се опитвате да оправите нещата.